Добър вечер на 29 октомври и вие сте с вечерния бюлетин на Панагюрска информационна агенция. Нека да видим основните акценти от деня накратко. Професор доктор Веселина Михайлова и доктор Юрий Стоянов, доказани имена в гръдната хирургия, дават консултации в медицински център Панагюрище, който е част от многопрофилна болница за активно лечение Унихоспитал. Галина Спасова от Попинци е създател на първия център по класическа сугестопедия в София. Повече за този метод, защо да изберем сугестопедията и какви са нейните предимства, ще научите от интервюто ми с Галина Спасова. Земетресение е регистрирано рано тази сутрин в района на Вранча. Магнитудът на труса е бил 2,8 по Рихтер. Митнически служители конфискуваха близо 4000 кутии с цигари. Част от тях са били предназначени за Великобритания. Богат на концерти, балет, театър, представяне на нови книги и още много разнообразни събития е културния календар за ноември на община Панагюрище. С престижна награда бе отличен панагюрския художник Петър Ковачев. Това се случи по време на второто международно биенале на аквала в Боливия, където бяха селектирани 130 художници от 30 държави. Актуалните свободни работни места, обявени от Бюрото по труда в Панагюрище, ще откриете на познатия ви адрес pia-news.com. Това беше по-важното от 29 октомври. Екипът ни се разделя с вас с пожеланието за спокойна вечер.